живях в големия град, но всяка година имахме навика да бягаме вътре, дори за една седмица. Къщата на баба и дядо ми беше нашето убежище, точка на срещата, където времето сякаш спираше. Миризмата на мокра земя, пеенето на птиците и спокойствието на това място ни преместиха от хаоса на града. Именно на една от тези студени вечери на Великия пост всичко се случи. Вятърът извиваше отвън, а вътре в къщата всички се събраха около масата след вечеря. Разговорът течеше бавно, пълен с истории, които преминаха от поколение на поколение, докато дядо ми по загадъчния си начин не започна да говори за нещо, което накара тишината да поеме стаята. В пост е време за грижи. Не всичко, което обикаля, може да се види с невнимателни очи. Някои неща се появяват само в този момент. И един от тях е духът на кръстопът, каза той с тъмен тон. Въздухът на къщата беше тежък, сякаш самите стени слушаха разговора. Любопитно попитах без да мисля: дядо, виждал ли си този дух? Той си взе дълга почивка, пое дълбоко въздух и след това каза: видях го, да, и това беше най-лошата нощ в живота ми. В този момент вятърът отвън духа посилно, правейки прозорците да се тресеят. Дядо ми започна да казва. Той се връщаше в провинцията след ден на работа. Нощта беше без луна, а единствената светлина беше тази на фенерчето му. Когато пристигна на кръстопът, треперене се качи по гръбнака му. Пътеката изглеждаше по-тъмна от нормалната и всяка стъпка отекна твърде силно на черен път. Тогава той видя. Висока фигура с качулка беше спряна точно в средата на пътя. Не се движеше, нямаше шум, просто беше там. Дядо ми знаеше, че никой не е живял наоколо и че никой не трябва да е там този път. Тишината в стаята беше толкова интензивна, че дори вятърът изглеждаше да спре. Дядо ми продължи, сега с нисък глас. Опитах се да игнорирам. Продължавах да ходя, но когато се приближих, нещото ми обърна глава. Той направи дълга почивка. Всички на масата бяха наклонени напред, внимателни. Не можахте да видите лицето си, само сянка под капака. Но тогава този глас не беше човек. Тя каза: сигурен ли си в начина, по който следвате? Кръвта ми замръзна. Баща ми, който никога не обръщаше много внимание на подобни истории, мълчеше. Дядо ми каза, че в този момент той почувства огромна тежест на раменете си, сякаш е издърпан на неизвестно място. Въздухът беше платен и той знаеше, че всеки грешен отговор може да запечата късмета му. Поех дълбоко дъх и казах: просто искам да се прибера вкъщи в мир. В същото време фигурата с качулка мълчеше. Вятърът отново духаше и когато дядо ми мигна, нещата изчезнаха. Но усещането, че нещо го придружава, никога не е напускало. Дона Бенедита, стар съсед, му каза на следващия ден: този дух не изглежда на никого. Той се чувства, когато човекът скрие нещо. И ако го лъжете, той ще разбере. Напрежението в стаята се увеличи. Всички почувстваха треперене. Но преди да успеем да кажем нещо, чичо ми Джон, който до тогава мълчеше, изчисти гърлото и каза: мислите ли, че това е история? Защото и аз видях нещо. Но това не беше дух. Тишината стана още по-дълбока. Той каза, че в нощ на пълнолуние в Великия пост той видя нещо на пътя. Висок, но деформиран мъж. Кожата й беше бледа, сякаш тя е мъртва, и когато той обърна лицето си, той нямаше очи, просто черна и празна дупка. Но това е чул, че го е направил да бъде маркиран завинаги. Сега сте го виждали, вие вече сте един от нас. От тогава чичо Джон никога не е бил същият. Страхът нараства вътре в мен. Погледнах другите и видях същия треперене в тях. Нощта беше потъмна и усещането, че нещо ни наблюдава през прозореца, превзе къщата. Изведнъж чухме шум отвън. Дълъг влачен оплакване от гората. Леля ми се изправи в скок и прошепна: затворете вратата, сега. Но преди да успее да се заключи, порив на вятъра нахлу в къщата и завъртя всички светлини. Какво се случи тази нощ? Това е нещо, за което никой в нашето семейство не обича да говори. Но знам едно нещо. Постът никога не е бил същият за нас. Ако сте стигнали тук, оставете подобна, абонирайте се за канала и коментирайте откъде гледате.
И ако сте имали смелостта да прочетете до края, коментирайте призрачни емоджи, така че знам кои са най-смелите. Вярвате ли в историите за Великия пост? Преживяли ли сте нещо странно? Коментирайте тук и споделете вашия отчет.